миналия път ви писах търния фейсбук да ме намерите. Добре, може ли да пишете на дъската последно, къде кой да търси? Випайте! Ето! Богородице, Дево, радуй ся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты, жена, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наши. Богородице, Дево, радуй ся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты жена, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших.